Да, снимам, а... Да, снимай. Ти гледай на екрана, виждаш ли какво се случва? А, да. Виждам, виждам, а. Материал много бавно. Е, виж, е от тук. Е, от тук, може ли си го приближаваш всичко? Ама като приближиш много и става много префер. Добре. Как се спира? Той има такова, виж какво съм пора. Виж. Да, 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 той имаше. Това си го регулираш, а това си го регулираш. Беше капачката на обектива. И пак като спреш от червеното, пак натискай и това. Ага. Möchtest du einen super dicken Bleistift mitnehmen? Nein. Du hast ihn ja nicht mal gesehen. Okay. Wieder ist es gut. Schau, du kannst es wieder gut. Was wieder? Это как это. Го натискаш и след това се върти, го регулираш. Бе, виждам, бе. Так, когато имаш срещу това,